Добър вечер, вие сте централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. Проливен дъжд заваля над Варна в 18 часа. Задръствания за затруднените пътни условия поради поройния дъжд, който заваля над Варна в 18 часа, се образуваха по основните булеварди на града. Пътните настилки в града са мокри и на много места по асфалта вече са се образували огромни локви, които затрудняват движението. Зрител на Черно море изпрати снимки от километрично задръстване по булевард Владислав Варненчик заради падналия дъжд. Оперативният дежурен в община Варна приема сигнали на граждани на телефонен номер 052 820 112. Купен Пашов, началник от отдел дейности по защита на населението, заяви за Черно море, че към момента екипите на общината работят по сигнал за шахти, от които блика вода. Една тента е паднала на булевард Княз Борис I. От областта е постъпил сигнал за затруднения във връзка с дъжда. Според прогнозата за утре на Националният институт по метеорология и хидрология, на Черноморието ще е предимно слънчево, ще духа умерен до силен северо-западен вятър. Максималните температури ще са между 16 и 18 градуса. Сега на пряката ни телефонна линия е Купен Пашов, началник отдел дейности по защита на населението. Добър вечер, господин Пашов. По какви сигнали работим в момента и каква е ситуацията в Аспарухово? В момента дъжда е спрял, няма вече, водата се оттече, нямаме критични места, поне нямаме сигнали за критични места. Имаше наводняване в района на ЖП гара Варна. Там беше екип, който отводни терена. Транспортните подлези са освободени. За Аспарухово нямаме сигнали за нещо особено станало, случило се за дъжда. Но ще отидем на място да проверим. Може би са около 20 минути, мога да ви дам информация по-конкретна за обстановката в Аспарухово. А към момента къде има най-големи задръствания? Ами почти целият град, трафика е доста силен. Задръстване не мога да кажа, просто всички автомобили са на пътя. Но светофарните уреди да работят. А сигнали от Аспарухово? Нормализира се движението. Разбирам ви. А сигнали от Аспарухово дали има? Не, нямаме сигнали от Аспарухово. Много ви благодаря. В този момент поне пренасяте пуста политика. Много ви благодаря. Лека вечер. Това беше Купен Пашов. Продължаваме. След проливния дъжд нощи във Варна, голямо количество кал и земна маса се свлякоха на улица Яш номер 1 в квартала Аспарухово по протежение на отводнителният канал, който се укрепва в момента. Проверка на екипа ни показа, че напрежение сред жителите в района няма, а калта беше почистена до обед. Проливният дъжд във Варна във вторник вечерта свлече голямо количество кал на улица Яш номер 1 в квартала Аспарухово. Евакуирани бяха хора и от съседните къщи, експерти направиха оглед на обекта. Тук имаше една чешмя, тя се слачи. Тук всичкото е това, тук изкупа, то е сега почистят. Беше голям дъжд. И доста се слачи, там надолу то се вижда и там е слачите. Ама не се го чистят хората, с машини на ръка. От 22 до 6 часа при дежурния в община Варна са постъпили 8 сигнала. Обаждането за срутване на улица Яш номер 1 е получено в 22 часа и 45 минути. На място веднага са пристигнали екипи от гражданска защита и общината. Свлечената земна маса е била между охранителния канал и две отводнителни шахти, които се намират пред къщата. Работата по укрепването на отводнителните канали в Аспарухово върви с пълна сила. Изключително много земна маса и кал са се свлекли тук, но от сутринта тя вече е почистена. От тук минава укрепването на единия от двата канала, финансирани по Европейския фонд Солидарност, което започна преди месец и половина на стойност 12 милиона лева. И ако дъждът носи със себе си особена атмосфера за този квартал, задружният дух и приятелското отношение се усещат навсякъде. Жена от района на гости с домашни мекици, работниците наоколо за здраве и повече радост. 29 литра на квадратен метър е количеството валежи, регистрирано във Варна до полунощ, съобщи дежурният синоптик. Количеството валежи до 21 часа е близо 14 литра на квадратен метър. 3 часа по-късно е нараснало на 29 литра, а след полунощ е под 1 литър на квадратен метър. Няма райони без електрическо захранване. В ОД на МВР са постъпили 18 сигнала. Отводнявани са приземни и подземни помещения на няколко проблемни улици в две болнични заведения в складове. През деня от подлеза на улица Шипка е евакуиран мъж, който е опитал да премине с автомобила си през събралата се вода.
Към другите новини, огромна дупка дебне шофьорите на улица Никола Вапцаров във Варна. За това сигнализираха зрители на телевизия Черно море. Пропадането на пътният участък беше обезопасено с контейнер за боклуци рано тази сутрин. Предполага се, че лошите метеорологични условия през последните дни са причинили отварянето на няколко метровата дупка. На мястото имаше екип на ВИК, който е проверил за авария на това място, но такава е установена в тревните площи. В късния следобед мястото беше обезопасено. Не за първи път установяваме такива проблеми на улица Никола Вапцаров. Движете се с повишено внимание в района. Съветът се отнася както за шофьори, така и за пешеходци. 78 покани за аварийно временно укрепване на сгради паметници на културата са отправили от община Варна към техните собственици. От 31 проверени до момента, само 11 са обезопасени. Това заяви за телевизия Черно море главният архитект на Варна Виктор Бузев. Главният архитект на Варна Виктор Бузев изрази възмущението си от безотговорността на някои собственици на сградите паметници на културата, които отказват да изпълнят издадените от общината заповеди за тяхното възстановяване и реставриране в 6-месечен срок. Двама от собствениците дори обжават в съда, коментира Виктор Бузев. Според него има сгради в лошо състояние, които са опасни за хората и бездействието на собствениците е недопустимо. Отговорността трябва да им стане ясно на собствениците на сградите, че на първо място е тяхна. Нашата отговорност е да следим и да помагаме на процеса и това и правим, но трябва да има диалог, защото иначе няма никакъв смисъл. За собствениците, които не изпълнят указанията на общината за обезопасяване и реставриране на сградите, са предвидени и финансови санкции. Виктор Бузев коментира, че се наблюдава спад на строителството във Варна, а издадените разрешения за строеж са предимно за жилищни сгради. Очаква се до година да започне строежът на новата сграда на Варненската библиотека. На 12 октомври Варненският район Младост отбелязва своя празник. Водосвет за здраве, благополучие и дълголетие беше отслужен в православният храм Свети пророк Илия. Вижте. С водосвет за здраве, дълголетие и благополучие свещеници от православния храм Свети пророк Илия честитиха празника на Варненския район Младост, който съвпада с деня на българската община. Боже наш, който си велик по творчески замисъл, чуден по дела, създател на всички видими и невидими твари, ти пази завета си, милостта си към ние, които обичат, спазват твоите повели. Празникът на район Младост продължава в следващите дни. Искам да честитя празника на всички жители на район Младост, да им пожелая весели празници с нас, много здраве, любов и късмет, в семейно щастие и професионално развитие. В събота от 16 часа на амфитеатралната сцена в Общинския спортно-развлекателен комплекс в района е предвиден концерт «Талантите на младост». В неделя отново от 16 часа в парк Младост най-малките жители и гости на района ще се забавляват с актьори от Държавния куклен театър, които ще представят образователния спектакъл «Зеленчуци, който не яде». Около 70% от случаите на насилие над деца са свързани с близки или роднини на детето. Това стана ясно на пресконференция във Варна, посветена на мерки в законодателството, свързани с защита на децата с жертви на насилие. Според официални данни, около 10% от жените в световен мащаб са били жертви на насилие, а върху всяко пето дете е оказано посегателство. 1757 са престъпленията против личността у нас през миналата година, завършили с осъждане. 40% от присъдите са били условни. Случаите на насилие над деца са близо 3000. Това стана ясно на пресконференция във Варна, посветена на мерки в законодателството, свързани с осигуряването на защита на деца жертви на насилие. Срещата с медиите беше организирана от Института по социални дейности и практики. На фона на десетките и стотици хиляди престъпни деяния за 2015 пострадали непълнолетни и малолетни деца от подобен род престъпления са били 41, а за първото 6 месече на 2016 – 19. От известно време във Варненския съдебен окръг вече функционира така наречената синя стая. Такива има и в страната. Децата, които са преминали през сини стаи за разпити, са над 200, като най-малкото дете е било на 3 години. Жертва на сексуално посегателство, за съжаление. Имали сме прецеденти на деца на 8-9 годишна възраст, включени в порнография.
Сред приоритетите на институциите са разпитът да се проведе в много кратко време след подаване на сигнала и наказателните производства да са бързи. Също така предоставянето на индивидуална оценка на жертвата, благодарение на което да се прецени от какви конкретни мерки защитни има нужда тази жертва, по начин, по който по най-безболезен начин тя да премине през наказателното производство. Експерти смятат, че трябва да се намали броят на разпитите и така наречените полицейски проверки, тъй като често децата се третират по общия ред като възрастни. Един сигнал най-често се подава в закрила на дете, в отдел закрила на дете, където психолозите почти липсват и там е необходима преценката на социалния работник и бързата негова реакция и информирането на всички тези следващи, свързващи всъщност звена. Исландският модел по отношение на правосъдието за деца се приема в момента като най-добър в Европа. При него всички отиват при детето, за да не се налага то да обикаля по институции. Научно-изследователският кораб Oceanic Endeavour акостира на морска гара във Варна във връзка с предстоящи проучвания в Черно море. Вижте. Във връзка с проучвания в Черно море във Варна пристигна научно-изследователски кораб. Плавателният съд за сеизмични проучвания е построен през 2008 година в Норвегия. Дължината му е над 106 метра, широк е близо 27. Има газене 9,6 метра, плава под флага на Панама. Научно-изследователския кораб получи разрешение през септември от Министерския съвет да пребивава в изключителната икономическа зона и в териториалните води на България в Черно море. Корабът ще извърши 3D сеизмични проучвания във връзка с търсени проучвания на нефт и природен газ в площ блок 1-14 Силистар. Решението е за периода до 19 февруари следващата година. Изследванията ще се извършат в съответствие с технологията и в обема предвидени в договор за търсене и проучване на нефт и природен газ, сключен от Министерството на енергетиката с чуждестранна компания. Конструкцията и оборудването на плавателния съд удовлетворяват основните изисквания за контрол и ограничаване на вредните или замърсяващи околната среда емисии. Научно-изследователският екип включва и наблюдатели на морските бозайници, които ще работят на борда на кораба в периода на проучванията. Към момента са обявени над 300 работни места в бюрото по труда във Варна, съобщиха от институцията. Най-много са свободните позиции за готвачи, сервитьори и камериери. Вижте. Над 300 работни места са обявени към момента в бюрото по труда във Варна, съобщиха от институцията. Според данните, към 11 октомври са открити 20 места за организатор работа с клиенти. За заемане на позиция се изисква кандидатите да притежават средно образование и да владеят немски език. Търсят се 25 служители информация със средно образование и английски език. Обявени са и 27 места за оператори в центрове за обаждания. Те трябва да имат висше или средно образование, както и да владеят английски език. Продължава подбора на кадри за учители в образователния сектор, въпреки че учебната година стартира преди близо месец. Открити са над 10 свободни места за преподаватели по история, математика, български език и литература и други. В обслужващия сектор се търсят над 70 души за позициите – готвачи, сервитьори, камериери. Набират се работници в сферата на строителството и ремонтните дейности, както и такива за производство на облекла. През този месец в спешната помощ ще бъдат въведени протоколите с въпроси за определяне на спешността на всеки сигнал, подаден на телефон 112. Това съобщи здравният министър Петър Москов. Протоколи с въпроси за определяне на спешността на всеки сигнал, подаден на телефон 112, ще бъдат въведени през този месец в спешната помощ. Според здравния министър Петър Москов, тези въпросници ще улеснят преценката дали е нужно изпращането на линейка. Те ще бъдат въведени тестово, докато бъдат подготвени електронните въпросници. Москов припомни, че Министерството работи по проект за обновяване и модернизиране на всички 179 филиала на спешната помощ в страната и предстои обявяването на търгове за оборудване и закупуване на 600 линейки. На този етап здравният министър не подкрепя въвеждането на санкция за човек, който е подал фалшив сигнал за спешен случай. Към международните новини, президентът на САЩ Барак Обама обяви извънредно положение в Южна Каролина заради урагана Матю, който премина през щата през почивните дни. Мярката ще предостави средства от федералния бюджет на местните власти и на някои неправителствени организации за подпомагане на пострадалите 13 окръга в щата. Следват още новини от света. В
Адвокатите на главния заподозрян за терористичните нападения в Париж от 13 ноември се отказаха от неговата защита. Така Салах Абдеслам остава без правна помощ в съда. Причините за това е мълчанието, което пази Абдеслам. Още преди месеци адвокатите му заявиха, че ако той продължи да мълчи, те ще се откажат от защитата му. Абдеслам отказва да отговаря на въпроси, откакто беше преместен в Белгия през април. Той е недоволен от факта, че в килията му има 24-часово видеонаблюдение. През миналата седмица премиерът на Ирак Хайдер Ал-Абади заяви, че ако Турция не оттегли войските си от територията на неговата страна, може да се стигне до регионална война. Ердоган заяви, че турските военни няма да се оттеглят от базата край Мусул. В момента Ирак се готви да предприеме офанзива за възвръщането на контрола на града от силите на Ислямска държава. Иракският премиер не е на моето ниво. Той не ми е събеседник. Писъците от Ирак не са от значение за нас. Ние ще вървим по свой път. Няма как да приемаме заповеди от вас, заяви Ердоган. Френски шеф-готвач продължение на 3 дни обучава ученици от професионалната гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров във Варна в специфични за френската кухня техники. Кулинарните ателиета се проведоха в рамките на Седмицата на вкуса. Във Франция Седмицата на вкуса се организира под егидата на Министерството на образованието и обединява местни, регионални и национални инициативи под знака на обучението по вкуса на кулинарното наследство и хранителните професии. Започва да се прави преди 27 години. От 5 години във Варненската професионална гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров също се отбелязва Седмицата на вкуса. Този път кулинарните ателиета в три поредни дни бяха водени от френския шеф-готвач Ален Тет. Работи се по рецепти от френската кухня и учениците се обучават в различни техники. Преподавателите от гимназията също участват и така се получава обмен на добри практики. Целта на Седмицата на вкуса е децата и младежите да се научат на здравословно хранене. Звезделина е един от участниците в ателиетата. Тя е в 12-ти клас и учи за хлебар-сладкар. В момента правя сьомга в картофена куричка. И общо взето е това. В момента винското месо го правим на нещо като гарнитура. И после ще добавим сьомгата, която е в картофената. И ще добавим навити тиквички, навити моркови и ще полеем с бульон и общо взето е това. Това е някаква нова техника ли или друг път си правила такива неща? Не, това е нова техника, защото ние до сега солени работи не сме правили. До сега Звезделина не е опитвала френска кухня. Интересно е, много интересно, защото е много по-разнообразна. Всичко е по-различно при нас, няма такива работи, каквито при тях. Те сливат много вкусове един в друг. Моите впечатления от българските ученици са прекрасни. Те са много внимателни и усърдни и прилагат техниките, на които ги уча. Приятно съм изненадан от начина, по който преминаха ателиетата през тези 3 дни. Техниките, на които ги уча, бяха съгласувани с преподавателите. На първите 2 ателиета приготвяхме коктейлни чашки, а сега правим ястие, което среща земята с морето. Ален Тет е у нас за първи път. Вече знае няколко български думи. Добро утро. Добър ден. Добър ден. Сол. Сол. Шеф-готвачът Ален Тет е специалист във всички кулинарни техники, но основната му е кетеринга. Той е преподавател в професионална гимназия по туризъм и хотелиерство в Монпелие. Утро в нашият град на 13 октомври очаквайте какви решения взе Европейският парламент на последното си пленарно заседание. Гледайте в рубриката «Икономически спектър» с автор Елена Кирова в 7 часа и 40 минути. Вирусни инфекции тормозят все повече варненци. Какви видове грип ни атакуват този сезон и как да се предпазим от осложнения, ще разберем след 8 часа от доктор Анка Баева, началник отдел противоепидемичен контрол в РЗИ Варна. Какви изненади готви Варненската обсерватория Николай Коперник за новата учебна година? Отговорите след
8.30 от директора и Свежина Димитрова. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море и спортната емисия с Красимир Николов, която започва в 20 часа. Спокойна вечер!